всеки от вас, кое ви е накарало да проявите интерес към ведическата култура, към бхакти йога, още как е станало това? С няколко думи. Примерно аз мога да кажа за себе си, че там е, имах така здравословни, сериозни здравословни проблеми и търсих отговор на тия неща в ведическата литература, в йога. И там това ми даде наистина изключително разбиране за това как да намеря нещо, за което да се хвана. Имах две много сериозни операции, които ме просто ми досъм така просто ме свалиха на дъното, както се казва. И това, което ме накара всъщност да потърся твърде многото страдания, които изпитах. Накараме по часовника да стърка. Това е благоприятна посока, между другото. Диана, искаш ли нещо да споделиш? Аз така се заинтересувах от йога покрай Стефан. При мен е дойде, нали, по-интересен начин. Да. Покрай Стефан и всъщност видях как е способна да промени съзнанието на един човек към по-благоприятна посока. Да. И това всъщност, защото аз го видях с очите си, как променил всъщност на един човек към по-добро. Карате да се замислиш за всичко, което ни заобикаля. Какво е, защо е, откъде идва. И така и дава, и ни дава и отговорите. И отговорите, да. Вземи го в ръка. Един естествен начин. Аз така покрай позната, покрай йогата, видях положителна промяна и в себе си, и в околните. И това провокира интерес. Да. Ники? Здравейте. Имам много приятели от бактите. Интересувам съм се от йога много години. 87 години още. И една бак... Значи от самото си раждане се интересуват от йога. Малко по-късно, но да. Боя на бактите, с които познавам, така се отвори сърцето ми. Още повече. И така. Въпросът е, че аз закъснях. Ами, кое ни е накарало да проявим интерес към ведическата култура, към йога, бхакти йога специално, кое е така ни е... с няколко думи? Просто... Да. С няколко думи аз съм имал интерес, смисъл за живот след смъртта, още от дете сами тия въпроси. Последствие към Кришна съзнание. Наблюдавах там, видях, че един мой колега не яде месо и ми беше много странно. И така полека-лека започнаха въпросите ми към него. Той видя, че имам така някакъв интерес, за да ми отговаря. И така, последствие намерих бактите 2017-та лятото, отидох до центъра горе на Климент Охридски до храма. И така, най-общо казано, да. Видях, че просто пътя на материалния живот не е. Там биеш от задънената улица и няма развитие. Нещата са общо взето едни и същи. И така полека-полека в Кришна съзнание. Там открих и стари приятели от едното време и така. И радвам се, да. Радвам се, че преди около 5 години така се отправих на там. Има много-много какво да се работи върху мене, ама надяваме се да успяваме. Благодаря. Благодаря ти. И аз да се изкажа, може. О, извинявам се. Оператора. Участник съм също. Благодаря. Много въпрос, защото той провокира спомените на точката на промяната. Споменат за точката на промяната. Аз си спомням още от детство как вървях
и виждах хората, които работят. Специално този случай беше, че аз бях на село. Израсъл съм като дете на село, но доста от нас са свързани с село. И вървях и си казах, ами всички тези хора, млади, възрастни, по-възрастни, аз не искам да преминавам през тази фаза остаряване и накрая какво? Това ме плаши. Аз казах, не искам да умирам. Тоест, аз не искам да ставам голям. Искам да си остана дете. И това бяха първите такива вътрешни пориви у мен, да търся нещото, което не се променя. Постоянното, константата в качеството на живота и въобще в стойността на живота, смисъла на живота. Нещо, което е винаги едно. Но неизменно животът мина. Трябваше да премина през юношество. Там доста, знаете всички какви неща преживяваме на тази възраст. Най-вече надежди и след това разочарование. И започнах да търся някакси истина за живота. Като в един момент, не случайно казват хората, ме свързах с книга за индийските мъдрости. Но тя беше просто провокираща книга. След това аз си казах, трябва да има и други такива книги, които по-задълбоко, по-надълбоко така да обясняват ценностите на живота. И така, за мой голям късмет, просто намерих книга, която написана от Бхакти Веданта Свами Прабхупада, чието книги основно разискваме на нашия курс. И тази книга, защото аз минах и през религиозни течения и там също преживях разочарование, но тази книга просто беше като светило, което изгря и усети всички неясноти и съмнения за живота и, както казахте, отговори на въпроси, които имах, а не можех да намеря отговори. И си казах, това е. Тази книга си спомням, веднъж я прочетох, втори път я прочетох и усещах, че има нещо повече в нея, което не го забелязвам. Едва на третия път вече видях, че трябва да се практикува йога на предаността и по-специално повтаряне на мантрата Хари Кришна. И така започна моят път на промяната. Така, имаме и още. Ами ще помоля Ванката да каже това. Задавам такъв съм кратък въпрос с кратък отговор за това какво ни е накарало да се заинтересувам от близка литература, от бхакти йога. С няколко думи, като това излъчване по BPTV директно в момента. Така, че, да, знаете, че... CNN, нали? Да. Играят около 80 милиона човека. Супер. Може малко повече и малко повече. Добре, добре. идеално. така, аз още вървя по улицата насам, но вече съм тук. И става въпрос. Сърцето си. Да. Мене това, което ме привлече към това знание е първо идеята за него. И защо, как да кажа, това, че съществува, дойде от Насимо, който преди много години, така, виждайки моите картини, искаше да се срещнем и да направим нещо заедно. И на първата ни среща аз му подадох мой каталог с картини, той ми подаде Бхагавад Гита и каза, ей, това е, ще работим по тази книга. Ползваме на зрители. И идеята беше да направим арт проект, който да въвличем хората към това знание по някакъв начин. Аз тогава бях много-много далече от подобна тема, но навлязох. И така отнеми време, тези години минаха, но няколко пъти се връщаше към мене, че това трябва да разбера, за да премахна нещастията, които са в живота ми. И се движа в тая посока и продължавам напред. Но да, това, което правим тук, много ми помага, защото
мога не само четейки литературата и правейки мои асоциации, всъщност мога да науча малко по-задълбочено какво точно чета и какво трябва да разбера. Благодаря. С Катито се познаваме от Вита Рам от много години и вече... Привет. Какво ме привлече към Бах йогата? Всъщност истината е, че понякога човек даже няма избор. А, истината, да. Съдбата ти бута. Ами, направо така може и със ритник да те закара. Понякога, да. Така че, общо взето, нямах избор и Вита Рама ме срещна с едно прекрасно знание, с много неща, които, за съжаление, така да кажем, изискват повече, отколкото така, може би, съм положила усилия. И сега отново се връщам за пореден път и сме на линия отново. Така че нещата се повтарят при мене доста често. Така в един кръговрат и се надявам... Да. Така, циклично си се надявам рано или късно да успея да премина на следващата стъпка. Която и да е тя. Аз съм убеден, че ще го направиш. Надявам се, да. Благодаря. Ами, аз това иска да помоля, че всеки от вас с каквито въпроси или предложения или нещо, което, някаква асоциация, която има, докато разговаряме, може да се включва, даже да се притеснява за това, че трябва да изчакам сега да свърши аз или вие или някакво. Просто да, нали, може, просто да бъде като разговор, да не е нещо, което да е някаква официална интервю. Някой взима, да, взима думата и вече и чакаме всички. Не, просто чувствате се съпълно разпуснати. Даже ако искате да поемем така, седнете удобно, поемете дълбоко въздух и бавно го изпускайте до пълно изпразване на дробовете. Дори само това е пълно достатъчно малко, така да умът се успокоява ментално. Между другото... Искаш микрофона да усъди на земята, той ще е работи добре. Мъдреците от Вриндавана, мъдреци, които са практикували бахти йога от хиляди години, те са използвали много елементи от прана яма, дихателни упражнения, за да могат да успокоят ума. Представете си, живеете в джунгла, където има тигри и всякакви неща, няма хора, радиус от сигурно десетки километри. И въпреки това, те са трябвало да правят пранаяма, за да успокоят ума си. Ние тук в тая джунгла на големия град, където ни облъчват в момента десетки вълни от телефони, от какво ли не, нали, и хиляди други притеснения, ние би трябвало да не сме много решителни да практикуваме бахти йога, защото всъщност бахти йога в крайна сметка не се... Здравейте. Да направим место. Да може би. Ще може ли да се съберем или да сложим още една постройка? Ще съберем. Да. Събираме се, няма проблем. Седнете се, седнете по-близко. Не само заради това да се чувстваме по-комфортно, но и аз имам лек проблем с слуха си, така че трябва да мога да чувам по-добре. Сега с малко ще ви дам думата и на всички вас да се включите, защото няма само аз да говоря, а само ще въведа нещата. За тигрите и за пранаямата. О, да, пранаямата. Това е много важно, наистина, да успокоим. Темата на нашата среща днес е възприемане на абсолютната истина и творението, което тя създава. Концепцията, която всъщност... Аз съм сигурен, че всъщност ние, аз специално не гледах този урок, но мисля, че ставаше въпрос за прераждането, нали? Имаше такава тема. Ние с вас минали през много милиарди, трилиони прераждания, в които непрекъснато сме се отъждествявали с нашите тела. Независимо дали сме били дървета, хлебарки или особено в човешка форма на живот, когато сме получили това човешко тяло, когато излизаме от работа на нашата майка и доктора ни взима така в ръка
И казва, о, какво хубаво момченце или момиченце. И ни пляска по дупето, за да може да поеме въздух, защото трябва да вече да почнем да дишаме. И той ни пляска и ни... И това е всъщност... Още в първият ни контакт, ние вече се отъждествяваме. Те вече ни отъждествяват, ти си това тяло. Ти си това момченце или момиченце. И няма как просто... И го приемаме. И понеже нямаме друго знание, ни специфично ли да се отъждествяваме. Това съм аз или това е моят ум или... Просто това е концепция, която е естествена. И когато погледнем всъщност дори и такива нецивилизовани племена в джунглите, в Африка, например, или пък Амазония или другите, те се прекланят пред грамотевицата, например, пред голямата планина или пък голямата река, или пък какъв друг обект... имат за преклонение. Големи животни също така, гигантски животни, някакви слонове. Това е нещо, което те по естествен начин го възприемат. Ние като човешки същества, обаче някакси нашето его трудно ни кара да възприемем изведнъж, че има някаква по-виша сила, по-виша природа. Особено когато пък човек е, има вече примерно две или три висши образования, това е вече... Нали, всъщност се оказва, че това е проблем за да възприеме. Човек се мисли вече твърде, той е твърде обословен от знанието, което има и си казва, аз съм върха, аз съм супер, аз съм най-добрия. Всичко останало, да, може би той е малко, но аз мога да го надделея по някакъв начин. Това е концепция, която по естествен начин съществува. И ведическата култура, всъщност, ведическата литература и знанието, което се предава и чрез йога също така, е тази фалшива концепция за нас самите да постепенно да започне да се разгражда. Постепенно разграждане. И, например, един раздел в ведите, който е много голям, това е разделът Карма Канда, това са плодоносните дейности. Всички ли от вас работят нещо и получават някакви пари, предполагам? Да. Нали? Да. Представете си, че ви кажат от утре няма да получавате повече заплата, просто ще го правите от сърце. Ще се включите ли всички в това начинание? Само утре. Само утре. Значи, ти само утре, обаче аз бих си казал, защо и утре? Защо трябва още да правя нещо за... Това е жертва. Да, това е наистина проблем. И този раздел Карма Канда започва всъщност да работи върху нашите материални качества и върху нашето материално съзнание по този начин. Така, добре, искаш да бъдеш примерно богат, обаче има по-висши същества от теб, по-висок план има полубогове, които отговарят за различните неща. И ти, ако извършиш някакво обожание или там молиш се или извършиш някакви обреди, ти ще получиш това, което искаш. Примерно, богинята Ума, ако искаш да си здрав, обожаваш Ума и тя ти дава здраве. Няма проблем. И човек си казва, дали, с материалистическия си ум, той си казва, окей. Това е добра идея. Аз искам да съм здрав. Почвам обожание и почвам да обожавам ума. След това, обаче, се оказва, че за да имаш, примерно, син, хубав син, добро семейство, хубави деца, трябва да обожаваш еди кой си по-добро. И човек се хвърля и си казва, добре, окей. Но това нещо постепенно, понеже тия неща наистина работят. Наистина има някакви по-висши същества от нас, които контролират ситуацията в целия свят с вода, с съмдяване, с слънчева светлина, с въздух, който дишаме, всички тия неща, те работят перфектно. И също така и отвръщат на определения стандарт на уважение, който човек прави. И човек си казва, да, наистина това работи. И изучавайки, човек почва да изучава по-системно тия книги, да търси още повече възможности, нали, да материално да се обезпечи, да се осигури нещата. Той стига до един момент, в който си казва, понеже пък и всички тези произведения така са направени, че в процеса на това обожание човек разбира, че всъщност има и виш авторитет, виш контролер, и има всъщност някой, който контролира цялостно нещата.
както в нашата държава има, нали, Министерски съвет, има Народно събрание, Министерски съвет, има и президент, има и просто някаква система, която е пирамидално разположена. И някой, който, нали, примерно, иерархична. Да. Има някаква система, която работи иерархистично и тя функционира. Сега, колко това е добре, нали, колко е добра системата, ние си знаем, нали, няма да влизаме политически теми, но това работи определено. И по същия начин и нещата са устроени в Вселената. По същия начин има някакво върховно същество, което някой го наричат Бог, абсолютна истина. Това е личност, която наистина притежава всички съвършенства и така нататък. Миналата среща Добре ми говори за Бхагаван, за Параматма, за Браман. Това са различни аспекти на тази личност и в крайна сметка се разбира, че това е нещото, от което нещата тръгват. И постепенно човек, когато извърши тези обожания, той почва да разбира, но всъщност има някакъв върховен, аз трябва някой междинен да се обръщам към някой междинен, който да ме снабдява с някакви материални неща. И така постепенно, всъщност, обаче с нашето съзнание се изгражда тази концепция, че аз не съм контролера на нещата в Вселената. Аз не съм центъра на Слънчевата система дори. И даже нещо още повече, не съм нали, господаря на цялата планета. Дори и в семейството си аз не съм контролера ми, съпругата ми или съпруга ми, те движат нещата. Нали. В крайна сметка човек си казва, да, наистина има някаква иерархия. И в тази връзка всъщност ведическата концепция достига до тази точка, че има личност и тази личност също така си има име. И има ведическата литература пълна с много имена на Бога. Просто това са хиляди и хиляди имена. Има книги, които даже описват, те са Сахасранам, примерно Стотра, Вишна Сахасранам Стотра, описани хиляда имена на тази личност. В зависимост от неговите качества, от неговите дейности, от неговите атрибути и така нататък. Качества на характера, нали, всички тия неща. И също така това го има между другото, не само в ведическата култура, макар че и другите писания, които са по света, те също така се смятат, че са част от ведическата култура. Примерно, човек отвори Библията, там има четири имена на еврит, на Яхова, Яхве и така нататък. В Корана също има 99 имена на Бога, които се описват. Там даже те повтарят имената на техните броеници. По този начин също се изгражда тази концепция. Защо ведите описват всъщност, че Кришна е като най-главното име, най-често срещано, може да се каже също така, защото това име е първостепенно. То е... значи има първостепенни и второстепенни имена. Второстепенните имена са тези, които са свързани с това материално творение, с материалния свят. И те са свързани, примерно, създател или творец, или на санскрит, нали, може да е Параматма, или Браман, и това са различни имена, нали, които са свързани с второстепенни имена. Но първостепенните, и тия второстепенни имена имат своята сила, но те не са толкова могъщи, колкото първостепенните. Първостепенни имена, това са имена на Бога от духовния свят, от другото измерение, в което тези велики души, и не само, които вече са го достигнали, а и мисля, че и вие ще го достигнете в скоро време, те дават това разбиране за върховен Бог, това вече са първостепенни имена, те са свързани с неговите забавления, качества, които са изключително в духовния свят. И това е нещо, което има много по-голяма пречистваща сила за нас и то дава наистина изключително удовлетворение. Ако човек седне, примерно, и повтаря дори Параматма, примерно, Параматма, няма да изпита кой знае какво удоволствие от това нещо. Но повтаря Кришна, тогава нещата. Си казва, вау, това има наистина уникално. И името Кришна означава всъщност се привличащ и това е аспект, който наистина виждаме, че тази една върховна личност притежава невероятни качества, невероятно привличаща е със своите качества, със своя характер, със своето
твоите действия също така, с твоите забавления и така нататък. Той привлича просто всички нас. И аз си мислих даже, викам, аз где за... не ме привлича така, за съжаление. Явно, че съм много твърде замърсен. Нямам такова привличане толкова още силно, но съм сигурен, че има някакъв вкус и той вкус се задълбочава. Все повече и повече като човек практикува бахти йога. Сега в една от основните книги, не знам всъщност колко от вас са запознати с Бхагавад Гита, когато рекламирахме, нали? Аз съм до половината стигнал. Вау! Сега виждам откъде идва това сияние, това излъчване. Само от лявата страна. Някой от вас... И аз. Вие сте чели другите половина? Знам коя половина е чел, той и аз съм до половината, но не знам коя. Начало я почна. Да, я мисля, че изначително истина е просто. Сянето е учително. Чела съм, но това няма много голямо значение за мен, защото е важно дали нещо съм възприела по принцип. А виж, че има нужда пак да... За това ще говорим. Има различни нива на възприемане. Нали? Първо човек прочита, след това това има процес на осмислене. Години наред, осмислям. Може да има десетки години, но не се притеснявай, какъв е проблема. Ти вече си я прочава. Намирам няколко. Някой от вас, други? Да. Аз също съм начал. Цялата. Да. Два пъти и сега пак започвам, защото, както каза Катя, трябва да има резултат от това прочитане. Да. И той идва на следващото прочитане. Нещо малко проблесва пак. И така, докато можем да четем. Наистина от тези книги, които са многопластови, и колкото човек чете, открива все нови нива, нови. Това е просто бездънно, това е безкрайно просто разбиране. И аз самия години наред чета всеки ден по една глава от Бхагавад Гита и за около 18-20 дена чета само черните стихове и някакви коментари от книгата. И прочитам цялата и всеки път, когато започна отново, си казвам, аз отварям чисто нова непозната книга. Просто това е просто всеки стих ме удари по съвсем различен начин. И като прочета главата и си казвам, вече би трябвало да знам всичко. Обаче следващия път, като дойде пак, и хала, това е невъзможно. Това е... Започвам от начало. Бхагавад Гита наистина описва, че същността на всичко, което съществува в този свят. Самият Бог всъщност говори за себе си. И това е много интересно, защото много малко произведения имат тази способност. Всъщност няма други произведения, които Бога да описва сам себе си, освен Бхагавад Гита и Шримад Бхагаватам, което е също част от тази ведийска литература и това е многотомно произведение. Представете си, някой говори сам за себе си. Какво ще си помислите, ако някой почне се само възхвалява? Ами, умря циганката, която го хвалиш, нали има такава приказка. И той започва само да се хвали, защото вече няма накъде, нали трябва да се покаже, нали? Аз съм толкова хубав. Но тук всъщност Кришна обяснява това нещо, защото негов приятел Арджуна го моли за това. Той му каза, моля ти се, покажи ми, разкажи ми за твоите великолепия, за твоето могъщество, за твоите качества. И Кришна го прави това, за да можем всъщност... Не, защото Кришна въобще не е натрапчив, той не е такъв нахарен, арогантен, надут тип, който нали, иска всички сега да го слушат и да всички само... Да, добре, разбира. Той просто иска да... Той никога, даже както забелязвате, той не се появява пред нас. Защото той просто е много скромен и не иска да нарушава нашият личен избор в нашето решение за това ние да се обърнем към него. И затова той обаче все пак иска ние да научим за него и тук вече няма как той трябва да разкаже нещо за себе си. От няма къде, нали, от кумова срама, като си казва, трябва да каже нещо. И една от главите на Бхагавад Гита, това е седма глава, той започва да разказва за себе си, в нея е много интересно.
Тя е наречена знание за абсолюта. Аз ще прочета първият стих, който така съм избрал като описание на, на това какво, как Кришна всъщност е същността на всичко съществуващо. И ще кажа нещо в тази връзка с много кратко като коментар. Какво, аз ще се опитам да преразкажа всъщност самия стих, ще го гледам и ще се опитам да го кажа с мои думи. И да нещо, ако някаква асоциация възникне в мен, да го споделя. След това ще помоля Катито тя да прочете следващия стих и да го със свои думи да каже какво иска да каже Кришна в тази, в този стих. Mm-hmm. И ако нещо се появи като асоциация, може да го сподели с нас. Ако не, просто ще, така всеки от нас ще може да прочете стих. Това е много хубава форма на това човек да... Нали, когато човек само слуша и той нещо минава през умът, влиза от тук, влиза от там и после много... Но когато човек го чете, той вече той е внимателен, той слуша. И особено когато трябва да го предаде със свои думи, това пък вече зазвучава нещата още повече. И особено пък има и някаква нещо, което да... някаква асоциация или нещо, може и въпрос да възникне, нали? Защото някои от нещата са малко... Може би не толкова запознати, всички сме запознати с някои неща, от нещата, но така или иначе ние някои неща ще ги пропуснем, ще се спрем на някои, които са най-така очевидни неща. И така, този стих се казва: О, сине на Кунти, това е Арджуна, той се обръща към своя приятел Арджуна. Аз съм вкусът на водата, светлината на слънцето и луната, сричката Ом в ведическите мантри. Аз съм звукът в етера и талантът от човек. Значи тук Кришна иска да ни каже, че той е като, той е този прекрасен вкус на, на водата. Знаете, когато водата е чиста и няма никакви примеси в нея, тя има невероятен вкус, невероятно усещане. Това са различни качества, които предават и които ние можем също така, когато пием вода, например, да се сещаме за Кришна. Защото той е този вкус. И аз от години наред, когато пия вода, си казвам този стих: аз съм вкусът на вода, така бе Кришна. И пия тази вода. И наистина това е невероятно усещане, което в твоето съзнание всъщност се проектира част от величието на Кришна. Той се проявява, той е същността на всички тези неща, които ни заобикалят. И ние постепенно започваме да осъзнаваме, че наистина той се намира, нали, както миналата лекция се говореше за Браман, който прониква навсякъде. Свърх душата, която се намира в сърцата на всички живи същества, в атомите и между атомните пространства, също така. Нали, някой си помисли, че между атомните пространства е вакуум, няма нищо. И също така в този стих Кришна обяснява, че той е това слънце, което грее, когато излезе навън, веднага ще сетя за Кришна. Луната, която се появи вече на Здрач, ще ми напомни за него, защото това е той. Всичката Ом, ведическите мантри, не само ведическите мантри, но и жужжението на пчелите, например, казват мъдреците, ведическите мъдреци казват, че жужжението на пчелите, това е Ом. Те вибрират тази звукова вибрация Ом, вълните на морето също така, те вибрират тази вибрация Ом. Камбаните вибрират Ом също така. Ом, Ом, Ом. Всичко това е всъщност е Кришна. Най-красотата го откриваме веднага. В красотата. В красотата, да. Ще стигнем и от този момент, между другото. Извинявам се, че нали се... Не, това е хубаво включено. Понеже казал Дева, че може нали да се включваме. Да, това е много добре. Супер. И звукът в етера, значи този звук, който се разпространява в... Принцип звука не се разпространява в въздуха, в етера всъщност. Затова дори в космическото пространство, като няма въздух, там се разпространява също етер. Също така това е звуковата вибрация, се разпространява. И това, което разбирам от това, и също така като асоциация сещам
за това как Шрила Прабхупада казва, че ако човек дори да е пияница в най-вече критична степен на алкохолизъм, ако той пие виното си или гроздовата ракия и се сеща и си казва, това вкус е Кришна, той ще бъде Кришна осъзнат. Той ще помни. Той помни Кришна. И това му помага да напредва в духовния си живот. Дори и в такива случаи. И също така, винаги, когато съм чел този стих, ми напомня, тук се казва, в края на коментара се казва, присъствието на Кришна съзнание е навсякъде и този, който го усеща, е благословен. Mm-hmm. Ние всички сме благословени в момента, това, че може да усетим Кришна по този начин. Непознаващите Кришна са в илюзия, знанието за Кришна е освобождение, а незнанието за него е робство. Невероятно интересен коментар. Но сега ще дам думата на качето да прочита следващия стих, 9-ти. Да. Само черен стих и... Аз съм изначалното благоухание на земята и топлината на огъня. Аз съм животът на всичко живо. Аз съм аскетизмът на аскетите. Това беше. Ами, той стиха абсолютно само говори за себе си, тъй като той посочва какво е. Кришна е изначално, това е благоуханието, огъня, това са... нали, огъня е един от петте елемента, в крайна сметка, той е изключително важен. И аскетизмът на аскетите, което означава, че Кришна е самото отречение, може би също, само по себе си, тъй като... малко имам цинична треска и се притеснявам така, особено. Всички сме така. Само 80 милиона те бива. 80 милиарда, нали? Бяха милиарда от бива, вече се притесниш, а сега 80 милиона няма. Да. Това винаги като се насочи телефона и... Аз мога да дам един пример за благоуханието. Се сещам преди години с Сачи се разхождахме по Люлин планина, май месец, и тогава бяха цъфнали люлеците. Те са такива красиви, нали всички знаем какво представлява люляка, и тя каза, виж, това е Кришна. На мен тогава ми беше много странно и ми каза, той е насякъде, където видиш такова красиво цвете, как хае. И самата красота, това е Кришна, той се става срещу нас насякъде. Не случайно му предлагаме, да, и на алтара на Кришна, предлагаме благоухани цветя и различни други, всякакви други благоухани аромати, да. Така, другия стих е, о сине на прата, знай, че аз съм изначалното семе на всичко съществуващо, разумът на мъдрите и величието на могъщите. Ами, той е създателен на всичко, това, което виждам в този стих. Той казва, че той е изначалното семенце, което разпръсква всичко съществуващо, всичко, което ни заобикаля и в материалния, и в духовния свят. Разумът на мъдрите и величието на могъщите. Аз не мога да го кажа по-хубаво и не мога да, да намеря думи, нали, които... Това е, което мога да кажа само. Абсолютното великолепие, това е Кришна. Само да допълна аз. Аз съм силата на силния, освободена от страсти и желания. Аз съм сексуалният живот, който не противоречи на религиозните принципи. О, господаря на харатите, Арджуна. Да. Това е потвърждение за величието на Кришна и за неговото съвършенство. Силата на Сионе, което е едно от качествата на съвършените. Съвършения, той няма други. Да, благодаря ти.
Момент. Можеш ли да отвориш на... Да. Чакай секунда. Понеже от тук нататък на 10-20 трябва да отворим. Тук е тази герметка. 10-20. Да. Това е нещо, което описва вече... Свързано е с най... Това, че Кришна е най-доброто от всичко, което ни заобикаля. 20 текст гласи следното. О, Арджуна, аз съм свръх душата в сърцата на всички живи същества. Аз съм началото, средата и краят на всички същества. Този стих, той може би казва всичко. От началото до края. Че както всичко започва с него, през целия път на нашите души и до края, всичко е той, негови. Той. Много хубав стих. Радвам се, че ми се падна. Много ми харесва. Мисля, аз не съм стигнала. Много красиво. Къде трябва да чета? Аз прочетох 20, може би 21. 21, да. 21 от другата страна. От адитите аз съм Вишну, от светлината аз съм блестящото слънце, от марутите аз съм Маричи, а сред звездите аз съм луната. И тук пак неговото свръхвеликолепие, така ако мога да се израза. Блестящото слънце дава ни примери с че е нагоре, нагоре, нагоре. Със слънцето аз съм Вишну, от светлината е. Така нещо се обърках, гипсирах се, извинявам се. Не се присъвя. Да. Всички ни хвана в сценичната реза. Да, нормално. Това е както одеве казах, просто той е красотата на красотата. Там може да се открие Кришна. Той е във великолепието, най-великолепно от всичко и така. Да, и сред многото звезди, които са на небосклона, луната е най-ярка. Всъщност, да, се привличаща. Смята се, че в самия коментар Шрила Прабхупада го обяснява, че луната е... другите звезди всъщност не са слънца, както съвременната астрономия говори, че има много слънца в Вселената. Има само едно слънце. Другите отразяват... Другите са като луната, просто планети, които отразяват слънчевата светлина. Да. И сред тия звезди луната е Кришна, защото това е най-яркото. Това е което осветява всичко в нощта. Това е луната. Това е всъщност най-силният аспект от всички звезди, нали, малки, мънички, светещи частички. Луната е просто там надхвърля всички останали. Това иска да кажа Кришна, че той е... Да, ето сега мога да си обясня, защото така изпитвам голямо удоволствие да заставам срещу слънцето директно. Да съм под слънчевите лъчи. За мен лично това е голямо, голямо удоволствие. Доставя ми така едно... Не мога да го обясня. Какво чувство. Когато навънка е слънчево, просто да долавяш този момент красотата и да продължаваш да го търсиш. Пък като е сянката, така човек е малко по-като захлупен, поне лично за себе си говоря. И така ще предам нататък. Нали, мисля, че това усещане не е само при теб. Всички обичаме да ходим на плаж и да си гифрам. Има някои обичат да са под чадър, аз не търся чадър. Името е другото настроение, когато има слънце, друго. Да, просто като го видиш, както вчера бяхме на планината и вървиме срещу слънцето, но трубаме нагоре и ти е по-така те въздига. Текст 22 гласи: от ведите аз съм сама веда, от полубоговете аз
Аз съм Индра, царят на рая, от сетивата съм умът, а в живите същества съм жизнената сила, съзнанието. Според мен с изброяването на неговите превъплъщения, той иска да ни увери, че на където да погледнем, виждаме само него. И дори да смятаме, че някой взима неговата роля, всъщност пак ще стигнем до него, дори през този... Нали, в случая, не знам за полубоговете, не съм толкова запознат, за да правя толкова задълбочен коментар, но както и да е. Това не е даже. Да. От сетивата съм умът, т.е. най-вишто сетиво. А пък в живите същества съм жизнената сила, съзнанието, още по-висшето. Т.е. няма как да си безучастен, щом имаш тези сетива и знаеки, че той е тях. Ти, изпитвайки нещо, използвайки ума си и жизнената си сила, ти вече си влязъл в в комуникация се. Това преди малко, което ставаше въпрос също за луната, за звездите, нали? Аз лично го виждам като никога да не губиш вяра, на където и да погледнеш, да знаеш, че има нещо повече от тебе, да поемеш посоката и дори да си нещо огрижен, или материално да не си добре, или тялото ти нещо да куца, да знаеш, че има накъде да вървиш и винаги си, нали, укрилен от тази мисъл, че винаги има някой над тебе, по-виж. Ще ти осветен също. Точно така, да. И примерно днешния ден, нали, мрачния, как си говорихме, слънцето колко по-хубаво преблява така цвят на всичко. Това са дни, в които още повече трябва да разбираш, че Кришна е навсякъде. Защото тогава това е като изпитание. Днеска е малко по-сиво, обаче красотата пак е навсякъде, във всяка една форма. Това, че контрастът не е толкова силен, нали, ние го възприемаме като някакъв вид липса на форма, но всъщност тя е във всяко едно нещо, може да откриеш красотата. И дори в съзнанието си. Просто влез навътре и си там. Това също както с разделата, когато си разделен с съпругата или съпруга, ти мислиш много повече за тях, да. За него. Това е естествена реакция. Така че наистина, когато няма слънце, не мислим, може да мислим повече за Кришна и за... Точно така. Аз днеска точно това си мислих, идвайки насам, как в мрачните дни преди винаги съм се асоциирал с тях. Съм казвал, сега на ние е мрачно, защото го няма слънцето. А нещо трябва да си пусна весело, а пък днеска просто... Депресия малко. Да. Но както така практикувам и джапа медитация и знам, че винаги до мене са имената и съзнанието може веднага да се потопи в този еликсир. Просто няма значение мрак, зима, студ, брули ме вятър, аз съм щастлив. Просто това е чисто ново преживяване за мен, за душата ми. Да я свържа директно с абсолюта по този начин. И не знам как съм живял до сега без него. Може би, още като наивен начинаещ, го възприемам не толкова дълбоко, просто като нещо, което знам, че ще работи и то работи, подсъзнанието ми го причинява. Но това, което съм загледал, че колкото повече практикувам, толкова по-хубаво става, така че мисля, че съм в правилната посока. Благодаря. Аз имам един въпрос относно последния стига. Пиши, че Кришна е ума, така ли беше? Ума всъщност, това не ми представлява изключително много голям проблем, поне моя, не знам за нашия. Но щеше интелигентността, не е ли по-високо така от ума?
Да, и се чудих дали интелигентността не е по-висша от ума, и тук Кришна прави асоциация, че той е умът, и както аз споделих, моя ум е определено проблемен и всъщност трябва да практикувам със сигурност някакви, дали ще е прана яма, дали ще е джапа медитация, нещо трябва да се практикува, да, за да може да бъде успокоен и усмирен. И в този стих точно това е моя въпрос. Интелигентността не е ли над нашия? Да, тя е над ума. Но тук става въпрос за това, че умът е като това се казва, от сетивата са умът. От сетивата, на които те са по-ниши, умът е на по-високо ниво. В трета глава на Бхагавад Гита се казва, да, там се изреждат по различно ниво на висше стоящо положение. Нали, сетивата са, това са груби сетива, нали, уши, нос, допир, всички. Това са много груба материя, но умът е много по-фин и той е по-виш. Интелигентността е още по-висока, защото е още по-финна. И на най-високо ниво е душата, защото тя пък е трансценденталната. Даже отвъд материалните ми, всички материали, не е част от материалната ни структура. Нали? Това е нещо напълно различно. Това е абсолютно друга категория, като много по-високо от материал, защото тези неща още не се регистрират. Много хубав въпрос. Но не става въпрос за тази класация на другите, става въпрос за сетивата. Той иска да покаже, че е най-добрият от всичко, което изгорява също. Да, жени да писа, че умът е шестото сетиво, също така. Да. Това е шесто сетиво. Нали, освен тия пет, има и умът, който е финно и много по... Верно е, създава ни проблем. И не само на теб. Не си единствената, която я ролесва. Благодаря ти много, хубава въпрос. Аз ще прочета следващият 24-ти. Пропускаме. От жреците Арджуна, знай, че аз съм главният, Брихаспати. От генералите аз съм Картикея. От водните басейни аз съм океанът. Няма да споменавам тия брихаспати, генерал Картикея, по-нататък може да ги достигнем до тях, но това, което поне разбирам ясно от стиха е, че от всички водни източници, такива малки клавенчета, поточета, рекички, езера, големи езера, морета, Кришна е океана. Той е най-голям и най-могъщ и най-силен. Това е, което разбирам. Следващият стих е 27. И ще помолим Катето да ни го прочете. От конете. Аз съм известен като Учаишвара, създаден при разбиването на океана за нектар. От величествените слонове аз съм Айравата, а сред хората аз съм Монорът. Монархът. Да. Ами, не прочета ли още нещо? Аз се обърках. Добре, ще дай още. Няма загуба това сили. Ами, от конете аз съм известен като Учай Шрава, създаден при разбиването на океана за нектар. От величествените слонове аз съм Айравата, а сред хората аз съм Монархът. Коментар? Едно, което ти прави впечатление. Еми... Което разбираш също така. Еми, със сигурност е последното, да. Че със сигурност е най-велик от всички тези изброени сред... Дали ще е... От конете е най-добрия, най-вероятно от слоновете е най-великия и от хората е монархът, който всъщност е най-отгоре и е... Общо взето управлява абсолютно всички останали. Всичко дай. Еми, най-най-най-най-най. Да. Със сигурност. Дай нататък ли? Е, да. 28 стих. От оръжията съм грамотевицата, сред кравите аз съм Сурбахи, от причините за създаването на потомство
Аз съм Кандарпа, богът на любовта, а сред змиите съм Васуки. Ами в този стих пак се потвърждава, че той е най от всичко. Тоест, от оръжието той е грамотевицата, която може да има способността да има най-силния звук, когато тя е толкова силна. Mm-hmm. И той и тази силна вибрация, силен звук, силното оръжие. Сурбахи, не си спомням. Сураби, да. Крайни. Нищо, ако беше да. Просто не ти ясно някаква там смисъл. Минаваме на тия думи, които са ти разбираеми. Защото... Ами богът на любовта, той е причината за създаване на потомството, така да кажа, както и в предишния стих, който пак прочетох, нали, каза, аз съм семето, т.е. то е изначалното, това, което е началото, причината за всичко останало. И сред змиите пак е Васуки. Пак е най- утвърждава се върховенството му. Следващия? 29. 29, да. От многоглавите наги аз съм Ананта, а сред водните обитатели аз съм полубогът Варуна. От прадедите аз съм Ариама, а сред тези, които раздават правосъдие, аз съм Яма, богът на смъртта. Потвърждение на предишните стихове за величието му и най... че той е най... Да. Големия, най-великия, най... най-горе. Дори богът на смъртта, дори той. Той е този, който дава и живот, и който отнема живота също така. Да. Благодаря ти. Подай микрофончета. Кой стих? Следващия е 30 стих. Сред демоните, Дайтя, аз съм преданият прахлада. Сред покорителите, аз съм времето. Сред дивите животни, аз съм лъвът. А сред птиците, аз съм Гаруда. Значи тук в тези стихове и този и предишните, които прочетохме, се говори за това, се говори за личности, които са изключително могъщи и се отличават с своите качества, които нямат аналог. Например, тук сред демоните аз съм преданият прахлада. Прахлада е син на изключително велик демон, но той дори надхвърля качествата на баща си, като преодолява неговата сила с... простичката си, чиста вяра и преданост в Бога, като тя се проявява в добросърдечие и желание на задобруване на всички живи същества. Такава личност като прахлада не можем да намерим да видим някъде в творението. И ако прахлада е представител на това качество на Кришна, на милосърдие. Затова Кришна в случая е превъплатен, така да се каже, в качествата на прахлада. Сред покорителите аз съм времето. Ако някой може да каже, че е силен, той трябва да може да покорява останалите. А кой покорява? Този, който покорява всички останали. Всички са под властта на времето. Това просто е уникален пример как върховната абсолютна истина, Богът, Кришна в случая, защото четем Бхагавад Гита, той говори за себе си, е представител на силата на всемогъщ. А всемогъщото време е негов представител. Така че няма по-могъщ от времето, т.е. няма по-могъщ от Кришна. Сред дивите животни аз съм лъвът. Знаеме, че лъвът е царят на джунглата.
И в случая той също след тези диви животни представя силата на върховния. А сред птиците аз съм Гаруда. Гаруда е една друга изключително могъща птица, която няма по-могъща от нея. А тя е надарена или представя със своята сила върховният Бога. Така Кришна виждаме, че е представен във всички силни, богати, знаещи, славни, красиви личности. Тоест, както казахме в предният урок, Бхагаван, Кришна е Бхагаван, този, който притежава в пълна степен всички съвършенства. И тези стихове, които четем сега, наистина много ярко говорят за това, защото ние го виждаме пред нас в творението, че има могъщества, има, така да се каже, звезди сред хора, животни, природни сили и всички те са всъщност частичка от или представят това съвършенство на Абсолюта на Кришна. Много точно. Такова в коментари, благодаря. От пречистващите аз съм вятърът. От владеещите добре оръжието аз съм Рама. От рибите аз съм акулата. А от реките аз съм Ганг. Аз тук разбирам, че пак иска да се подчертая това, че той е всепроникващ, всемогъщ, всеможещ. И този, който, в смисъл, намирам тук и този, който може да отнеме и живота. Защото акулата, както знаем, нали, тук има едно пояснение, също виждам написано, че акулата е от най-опасните за човека. Може би с този стих той иска да ни напомни, че мисъл такъв, трябва да живеем по начин, който той ни показва, защото мисъл така го разбирам, аз не знам дали е правилно. Показвайки, че акулата, смисъл, че може да бъде, смисъл такъв, нали, като опасно за човека животно, че може да има и смисъл, може да се разгневи Бога или не. Ами, каква асоциация възниква от теб, ако си в морето и видиш акулата, да, се приближава? Какво ще се случи? Опасно става. Страшно. Да, значи, смисъл, няма по-страшно. Идва смъртта. Не знам дали не го тълкувам грешно, защото аз пък съм го възприемал до сега само чрез добрите му качества и затова не знам дали е вярно. Може да бъде страшен. Може ли? Да, за тези, които са непокорни, върховният е най-страшният. И аз така го разбирам това за акулата, че може да бъде в даден момент, ако има нещо, okay, което... Не си попаднал на правилното място, щом има акула там с където. Това беше 32 ли? Прочетах едно. Да. От пречистващите аз съм вятърът, от владеещите добре оръжието аз съм Рама. А, аз чета твоето. Да, значи следващата страница. О, Арджуна, аз съм началото, краят и средата на всички творения. От науките аз съм духовната наука за себето, а сред аргументите на логиците аз съм окончателната истина. Както се казва, с две думи нямам думи. Свръх главата може да гръмне. Да кажа, от него тръгва начало, край. Всичко е през Бога, минава. Дори тук може би малко се отклона, както се казва, нали, има хора, които почитайки полубоговете, казва се, че не трябва да се обръща толкова внимание на полубоговете, когато се отдава почет на Кришна и полубоговете са удовлетворени. Човек ги уважава,
Да, да, уважава по никакъв начин, да. До тук. До тук, да. Просто трябва да си насочен към Бога, не към полубоговете. Аз съм духовната наука за себето. Съм окончателната истина. Не мога да коментирам повече. Това е... Както се казва, аз съм окончателната истина. Това е, няма... Няма две мнения по въпроса. Всъщност то може да има, да, но при мен е. Стигнал съм си до това положение. Кришна е абсолютната истина. Всички останали истини са малко или много относителни, времени, но Кришна е този, който наистина... В крайен случай човек, да, трябва да намери пътя, да се обърне към него, за да има някакъв успех. Иначе всичко друго е улица без изход, както се казва. Mm-hmm. И така. Долу праболе ще продължи. Ти не чел пас. Сега 33. От буквите аз съм А, а сред сложните думи аз съм двусъставната. Аз съм също вечното време, а от създателите на... А от създателите съм Брахма. Значи той е... от буквите аз съм А. Началото. Началото, да. За мен ято е най-важната буква също. Защото ако я махнем нея, всичко друго става безсмислено. Двусъставната от сложните думи, ми е трудно да коментирам, защото не съм много по правописа и тези неща. Но според мен си е обяснено много добре. И аз съм също вечното време. Това, което преди малко коментира за, нали, времето как е... Колко е... Кукуричен. Да, точно така. А вечното време означава, че то е без края. Тоест, дори само да се опиташ да си го помислиш и човешки ум не може да издълбае до това. А от създателите съм Брахма. Тоест, първото, аз доколкото помня, Брахма е създателя на... На планети, да, на материалния свят. Селата, на живите същества. Да, на живите същества. Тоест, той е... Инженер. Да, точно така. Инженера. От него идва идеята и от него идва и реализацията. Но това е най-висшето живо същество в Селата. Mm-hmm. Само си представете, той живее 311 трилиона и 80 милиарда години. Това е продължителността на Вселената. Той просто не си знае годините, но въпреки това отдава прекрасни молитви към Кришна. Mm-hmm. На Брама Самхита, например, там се описва известен стих. Самата Брама Самхита започва с много известен стих. Ишвара Парама Кришна Сарчита Нанда Виграха. Анади Радир Говинда Сарва Карана Каранам. Върховната божествена личност е Кришна. Той е причината на всички причини. Неговото тяло е вечно знание и блаженство. Изпълнено с всички тия... Напълно трансцендентално тяло. Mm-hmm. Той е този, който е, мисля, контролера на всичко. И това го казва Брамана, първото живо същество, който притежава мега интелигентно, създава планети, създава нашите тела. Просто може да си представим каква... Mm-hmm. Какъв компютър, нали, работи в какви сфери. И въпреки това той какви невероятни молитви отдава на Кришна. Това е нещо, което пък може да се замисли. Си казва, И пак е инструмент в неговите ръце. Така да се каже, в ръцете на Бога. Да, това е.
Той се поставя в тази позиция, просто да служи. Великен. Следващия е на 34 стих. Аз съм всепоглъщащата смърт. Аз съм съзидателният принцип на всичко, което ще бъде сред жените. Аз съм славата, сполуката, изящната реч, паметта, разума, постоянството и търпението. Тук има толкова много неща, които ни показват, не така ни загатват за величието на Кришна, че крайна сметка той не само живота, който получаваме, но и той е тая смърт, която ще ни настигне в един момент, като трябва да сменим това тяло. Защото, но пак, нали, ако ще кажа, как може, той Кришна е много жесток, нали, просто това е... Бога всъщност малко е, има някакви такива саристични наклонности, нали, просто иска да ни... Той ни дава някакви неща и обаче също така и ни взима живота. Но всичко това е благодарение на това, че ние всъщност извършваме някакви негативни неща и не си носим кармата от всичко това. И тази карма ни кара да сменяме телата. И смената на това тяло и момента на смъртта. И Кришна всъщност е този, който наистина той присъства и в този момент. Той, че става смърт, той присъства и там. И това, което ни кара да разберем, че без него не може да се разминем. Просто няма как да минем без неговото присъствие. И много интересно тук е, той описва различни качества, които притежават жените. Когато видим, че някоя жена е много известна, когато някоя е много, има изключителен много, успех, когато има изключително красноречие, когато е, има невероятна памет и интелигентност, т.е. това е, когато има изключително постоянство и търпение, тия качества на жените са също така представят Кришна по много хубав начин. А при мъжете? Това така, да. Не знам защо Кришна наистина казва само за жените. Това е по-трудно явно. Да, явно, че... Ти отговори много хубава въпрос. Би ли прочела сега 35? От химните в Сама Веда аз съм Брамат Сама, а от поезията аз съм Гаятри. От месеците аз съм Маргаширша, ноември и декември, а от сезоните съм цветностната пролет. Тук Кришна пък все пак има и нещо, което той се свързва и с живота, защото пролетта е всъщност източник на живота. В предишния стих той беше като края, сега пък е и началото. И всъщност аз не съм много добре запозната с месеците, защо си избрал да е ноември и декември, но предполагам, че това е най-благоприятното време и този месец Маргаширша е изключително благоприятен. Какво е това ще? Какво е стои зад този месец? Честно да ти кажа, аз не съм 100% сигурен, защо точно е избрал този, след като картика е много благоприятен. Това е октомври, ноември. И това е изключително благоприятно време човек да посети, например, святи места, да приеме различни обети за духовния си напредък. Въобще всичко в този месец е много благоприятно. Но той избрал следващия. И това е нещо, което може да го имаме и всички за домашно, може да поровим, да потърсим. Ако някой друг не се сеща, разбира се, ако века и да не е нещо повече. Да, и той присъства в химните, в поезията и абсолютно навсякъде. 36-ти е на да. Да. Сред измамите аз съм хазартът, аз съм блясъкът на великолепието, аз съм победата, аз съм приключението, аз съм силата на силния. Хазартът е една от зависимостите, които се стремим да избягваме и трябва да избягваме, всъщност както останалите. И може би това е една от най-силните, предполагам, зависимости, които може да достигне човек и да го откъсне от
ако той иска, ако човек иска да речем да се откъсне изцяло от Бога, иска да бъде независим, Кришна може да му го даде посредством, ако се прояви чрез хазартът. Не знам дали правилно тълкувам. Той пак е брясъка на великолепието, защото е великолепен начинът, по който изглежда, нали, чисто физически начин, по който ние го виждаме в картините. И не само, нали, това, което виждаме около нас, като красотата, която виждаме около нас. Той е победата, приключението и силата на силния, т.е. той се проявява като, пак ако имаме пример, давам, дали някой спортист, който всички можем да му се възхитим, защото всичко му се получава, нали, с труд, усилия, т.е. Кришна му дава тази победа, т.е. той е победителя. Нищо тия качества, които хората си ги приписват на себе си, всъщност те трябва да ги приписват на Кришна, те трябва да ги дават на него. Да. Някои хора, между другото, го осъзнават това нещо и си го споделят това, че казват, че те си признават. Аз съм слушал много такива известни личности, които си признават. Казват си, аз това не съм го... Например, мисля, че беше един от тях, беше... Ако не се държа Бетовен, който каза, тия неща не съм ги написал, аз те просто си, да, точно така, Бетовен беше, аз просто ги записам. Mm-hmm. Просто ми се повярват в съзнанието, аз просто ги записам, аз не съм, чувствам, че не съм, нали, извършител на нещата. Mm-hmm. Но това са рядки личности, които да се осъзнават. И аз имам такъв опит. Аз понеже пиша стихове и в началото ми беше странно и не знаех как се случват нещата. Обаче в последствие просто осъзнах, че все едно мисълта ми тече и тя все едно не е моя. Просто не съм го тогава осъзнавала откъде идва това нещо. И как, нали, потича така без начало. В смисъл такъв, няма, нали, някакви спънки, ми просто потича от началото до края. И е много... Всичко е перфектно. Вълнуващо. Да, смисъл, то просто явно е избрал да в този момент, нали, това слово да излезе чрез теб, ама то не е твое. Тоест ти имаш осъзнаването, че си посредник, така? Да. Не разбирам. Да, просто не съм... Повечето хора на изкуството споделят това. Не съм знаела на кого, нали... Уникално преживяване. Да. Вие сте благословен, така да се каже. В началото имаше, нали, в стиха аз съм талантът. Всъщност, какво е талант? Някой, ако си мисли, че талантът е той, че самия, че живее в теб, талант е всъщност нещо точно да изтече през тебе. И ти си талантлив, когато позволиш на Бога да мине през теб и да се превърне в изкуство. Ако смеш, че не си талантлив, просто си го блокирал. Това е един канал, който си му сложил. Някаква преграда. Да. И така, аз също мога да споделя, че когато творя, в момента, в който се отдам на процеса, т.е. пусна да тече таланта, не мисля, просто каквито извуци да намерите са перфектни. Всичко става съвършено и това е нещо, което не можеш да го научиш. То не се учи, то просто се случва. И понеже така работим с Теодос Спасов, него също знам, че той казва, аз съм инструмент на Бога, през мен само протича. Нали, като го питат как си се научил и какво правиш, аз просто пускам да тече енергията през една тръбичка с духи и от друга страна си чувам музиката, която трябва да мине. Нали, това е хората на изкуството, таланта има е да се научат да не го спират поток. И всеки един човек има талант, абсолютно всеки един. Просто някой авторитет по пътя му е казал, че го няма и до там се приключва, понеже е много, много чуплив талант. Той му е повярвал. Да. И това е. Брат ми също много рисуваше като мен, като деца, но не му казаше нещо, че няма да стане това. Някоя учителка и той приключи с преда рисува. Така си продължих, защото майка ми през цялото време. Можеш. И така. Това е. Просто
Не само хората на изкуството. Аз бях свидетел миналата година в една болница, баща ми там операции претърпя много тежки. Нещо беше разбрал, не разбрал. Пита доктора, нали, колко живот ми давате, само 6 месеца ли? Доктора му казал, ние нищо не даваме, всичко го дава Бог. Да. Потвърди, да. Не му сложиха крайна дата. Не му сложиха крайна дата, да. И Бога явно му даде още път, ама и аз се помолих доста да може да направи една отсрочка, така да може малко, от малко, ако може да обърне живота, да се поосъзнае. И, както казваше един мой стар колега, всичко става с молитва, иначе не. И може би да, и зависи колко искрена молитвата и за какво е. Сега за захарни петлета не се получава. Не, пак може да стане, за да писам карвата. Но, наистина, това е факт, че... Стъкълца. Да, точно така, стъкълца. От потомците на... Вишна. Аз съм Васудева, а от пандавите съм Арджуна. От мъдреците аз съм Вяса, а сред великите мислители съм Ушана. Може да прочетеш и следващия стих, защото този мисля, че повече с вас едва ли ще говори нещо. Да. От всички средства за прекратяване на беззаконието аз съм наказанието, а за търсещите победа. Аз съм моралът. От тайните аз съм мълчанието и аз съм мъдростта на мъдри. Аз всъщност, според мен, всички тези примери са дадени, за да обрисуват Бога, но по начин, който ние да разберем. То са с по-познати около нас неща и непознати. За тези, които ги познават, биха могли също да разберат какво би представлявало или какво представлява Бог. Да. Това е за мен. Моралът, мълчанието, наказанието, всичките неща, които просто можем да не спрямем по... Николай, не искаш? Ти си 9 стих. Освен това, о Арджуна, аз съм семето на всичко съществуващо. Няма същество, движещо се или неподвижно, което може да съществува без мен. Но този стих ни казва, че този свят трябва да уважаваме и да почитаме всичко около нас, защото във всяко едно нещо, ето дори неподвижното, има частица от Бога и ние като едно цяло съществуващи трябва да бъдем осъзнати, че всичко, което е създадено, от него има Бог. И трябва да бъдем в синхрон. И най-простото е примерно около природата около нас също да не, примерно да не я нараняваме, както ние хората много често правим. Все едно като не се движат нещата, те, нали, само може да правим с тях каквото искаме, то всъщност не е така. Примерно да не късаме цвете или да не нараняваме дръвчета, да не изсичаме гори и така нататък. Така го разбираме с този стих. Да, много хубаво. Да не замърсяваме и водоизточници в поле още не вътре, че те са движещи се дни. Така го разбирам този стих аз. О, могъщи победителю на враговете, нямат край моите божествени проявления. Всичко, което ти разказах, е само знак за безкрайните ми съвършенства. Нещо.
всичко това, което всъщност прочитаме, е съвсем нищожна частица от това, което всъщност е величието на Кришна. Примерно, да, чакваш, да, да. Съвсем някакви трофички. Ние всъщност само може да се докоснем така до нещо. Всичките стихове до тук, това ни дават една представа за съвършенството на Бога. С една дума, да. Благодаря ти, така че ме бутна малко да тръгна по леда, че нещо съвсем блокира. Но това е, да, то всичко. Дават се тук едни прекрасни примери, така да може човек да си го обясни. И това е, което мога да кажа. Благодаря ти. Има още 41-ти Знай, че всички съвършени, красиви и величествени творения са само частица от моето великолепие. Знай, че всички съвършени, красиви и величествени творения. Когато оценяваме даден обект, ние имаме или привличане, или отблъскване. Тъй като тук обаче говорим за върховно привличащо същество Кришна, става въпрос за тези обекти, които ни привличат. И ако видим някоя форма в съвършена пропорция или нещо, което има индикации и показва недвусмислено, че притежава съвършенство, ние сме привлечени и много силно впечатлени. Ние сме вдъхновени. И това само по себе си идва да ни каже, че в този обект е качество, както казва края на стиха, частица от великолепието на Бога. Красиво и величествено. Това са все характеристики на обектите около нас, които много силно ни привличат. Съвършено, красиво и величествено. И ние в най-честия случай изпитваме благоговение, изпитваме уважение, преклонение. Това всъщност е Богът, проявен в навсякъде около нас, чрез такива характеристики. Така, си благодаря. 42. Това ще е последно. Арджуна, защо е необходимо това подробно знание? Само с една незначителна част от мен аз прониквам и поддържам цялата Вселена. Ами, това е преди малко, което каза, потвърждение, че най-малката частичка от него е цялата Вселена. В смисъл, че с нея може да поддържа цялата Вселена. Малко е, как да кажа, взривяваща мисълта. Разпоминяваща. Да. Още съзнанието. Ще ми пари мозък. И защо е необходимо, нали, знанието? За да можеш да си обясниш всичко покрай тебе, веднъж за винаги, да не задаваш повече въпроси, просто да се отдадеш. Много дълбоко. Ако наистина искаш да разбереш смисъла на всички тези проявления, а и да си спокоен, че си на правилния път, мисля, че това помага. Такова заключение. По същия начин, както детето, което знае, че родителите му са на близко и го защитават непрекъснато, то си прави всякакви неща. Нали? Може да отиде при някоя куче и да го дърпи за опашката, може да застане на ръба на отвес, нали, 20 метра и да му отиде въобще. Да. Защото знае, че баща му е там. И само като стане нещо и той... Тате! Да, аз наскоро четох или слушах в интервю, мисля, за тази история. Пътувал
един предан с кораб, Индийски океан, някаква огромна буря. Всички изпадат паника, защото вълница 40 метра и корабът се мята на всички посоки. И той вижда едно дете, което абсолютно необезпокоявано седи и просто съществува, нали, никакъв уплах няма в него. И той опитал, тебе защо не те страх? И той, защото майка ми е до мен. Супер. И, нали, тогава, точно примера, който ти кажа. Да. Просто такава, такъв сюжет. Това, което... Може ли нещо само тук? Има и един коментар. О, да, да чуем. От онлайн участниците. Да. Катерина Стоянова явно в момента е някъде в планината. Тя казва: Привет от гората! Слушайки ви, идва осъзнаването ми, че Кришна е навсякъде в творението. Около мен. В снега, в дърветата, небето и звездите. Прекрасно. Фанка Хаджиева казва: А това, от което не сме привлечени и ни отблъсква, това е въпрос. Богът ли е пак? Което ни привлича и ни отблъсква. Това, от което не сме привлечени, а ни отблъсква, дали пак това е Богът? Ами, май, аз трябва да отговоря, защото аз говорих за това. Всъщност, привличане и отблъскване, това са качествата на ума. Умът има такова свойство да е привлечен или да е отвратен. Но няма как човек да се сближи с някого, ако няма привличане. Ако си отблъскван от някакъв обект, ти се държиш надалеч от него. И това няма начин да бъде върховното същество или качество на върховното същество. По-скоро това е качеството на временното материално съществуване, защото то е в противовес с вечното реално съществуване. Временното съществуване ни отблъсква заради това, защото е просто нещо, което ни лъже. И в този смисъл това, което ни отблъсква, не може да бъде проявление на божествено качество. Само това, което ни привлича, това е характеристика, която предполага завързване на взаимоотношения и не какви да е взаимоотношения, а взаимоотношения с обичи, внимание и отдаденост. Така че отговорът е не. Това, което ни отблъсква, не може да бъде качество на Бога. Да, съгласен съм с теб. Но има и друг аспект, например, друга гледна точка не може да има също така. Затова, че ако, както например, Шрила Прабхупада разказва, когато са бомбандирали Калкута, там някъде 40-те години, мисля, че по време на Втората световна война, и той чувства как тези бомби, които свистят, не, те падат и светът му казва, дай се скрин в бомбоубежище. Така, ако Кришна е рекал, той ще... Ако ми е писал да загина, ще умра, така или иначе. Ако... И всъщност, това, което той описва, е, че тези бомби, които се падали, това е всъщност, така, това е Кришна. Това е Кришна, който също така по някакъв начин идва под тая форма и за наистина това е нашата една и живота и смъртта. Не ми просто да видим. За един човек, който е трансценденталист, за него няма всъщност приятели и врагове. Той не гледа по такъв начин на света около него. Той вижда нещата по гледна точка на Кришна, как те стоят. И той не е... Не може да има нещо, което да е извън контрола и
разрешението на Кришна, което се случва с нас, с нас самите, с нашия живот. Всичко, което се случва на нас е много закономерно и ние сме си го заслужили. Това е, което трябва да си го признаем. И за хубавите неща, да, ние си казваме, да, това наистина може да го приемем. Обаче лошите неща, които ни случват, така наречените лоши неща, за тях малко трудно може да ги преглътнем, нали, да си кажем, това наистина, това сега може ли точно на мен? Толкова това не е... Аз не заслужавам такова отношение. Но факт е, че сме се го заслужили и това, че това се случва, това наистина е така. Другият въпрос е, че, нали, примерно, ако човек се разболее, то трябва да вземе мерки също така, нали, да оздравее. Да отиде на лекар, не си каже, бе, всичко си в ръцете на провидението, на Бога. Аз се оставам напълно. Ако наистина имаме такава вяра, окей, това е хубаво, но човек трябва да... Ако не сме още на такова ниво, такава дълбока увереност, ние просто трябва да вземем мерки и да се погрижим за това. Всичките тези неща, които ние ни се струва, че са лоши, всъщност много често пъти те са катализатор за нас самите да подобрим нещата. Не сте ли забелязали, че всички лоши неща, че хубавите неща идват от всички лоши неща, които са ни се случвали в живота? Mm-hmm. Има ли го това нещо? Случвало, на мен лично ми се случило, аз ви споделих в началото, че след няколко коремни операции съм почнал да търся като луд разрешение на тия проблеми. И знам, че това, което ми се случи всъщност в Пирогов, е било за мое добро. Всъщност, крайна сметка. Иначе аз бях съвсем млад, силен, спортувах всякакви спортове. Просто си мислих, че съм... Че съм върха. Да, не победим. И само за няколко дена ми се каза точно обратът. И разбрах, че това балон се спука. И застанах на така на някаква по-нормална, малко по-нормална. Нали, това се спука малко по... Пак остана, нали? Но вече малко по... Малко по... Издиша въздух. Ама ти се е показала пътеката поне. Да, имаше лъч в тунела. Понеже нашата среща вече би трябвало да приключи преди 9 минути. Да трябва някакви завършващи думи да споделим. Искаше ми се също да прочитаем от първа песен на Шимат Бхагаватам. Не, от втора песен, първа глава. Това ще ни остане за домашно на всички ни. 11 глава на Бхагават Гита. Можем да прочетем и коментарите също, каквито са много прекрасни. И първа глава на втора песен на Шимат Бхагаватам, ако имате в къщи. Те описват вселенската форма на Бога. И са много интересни, защото това са много интересни стихове, защото те показват. И това всъщност е, как да кажа, вселенската форма е всъщност материална форма на Бога в материалния свят. Чрез нея човек може да осъзнае, примерно там се описва как тези, които са работниците, са бедрата на Бога, тези, които са кшатри или военнослужащи, те са ръцете му, вайшиите са корема на Бога, главата е събраманите, или пък друга квалификация, която се дава в това отношение, как различните части от тялото на Бога са различните планетарни системи, също така, 14, там са описани 14 вида планетарни системи, които са различните части от тялото. Просто това е нещо, което показва така човек. И това е всъщност за първоначално разбиране за Бога, за да може живото същество, което още няма това разбиране, че има съществува върховна личност, че има някакъв контролер, да почне да осъзнава така величието на тази личност и да малко или много да се изпълни с едно благоговение, преклонение с Бога. И има такава, тази вселенска форма се разкрива на Арджуна в Бхагавад Гита, който самия Кришна му дава
и тези очи, за да види тази вселенска, каква огромна вселена, нали, с всичките морета, океани, планини. Просто това, това е нещо, което все едно гледате 6D филм, нали, който е, ви поглъща и поема направо. И всъщност даже ви прониква и вас самите. Вие самите участвате във всичко това. Ви сте част от цялата тази вселенска форма. А също така, освен на Арджуна, обаче, Кришна е показва тая вселенска форма и на своята майка. Преди 5000 години той лично идва на тази планета. И като малко момченце си играе и това е върховната личност. Обаче това е неговото забавление. И самия Джива Госвами, един от мъдреците на Индия, казва, че когато човек види тези забавления на Бога като малко дете, и също време осъзнава неговото величие и че това е самия върховен Бог. Точно тези два елемента, малко дете и огромно величие и върховно съвършенство и всичко това, това поражда в сърцето любов. Любов към Бога. Према. Това е нещо, което е много силно. И Кришна един ден си играла със своите приятелчета, била на 3 годинки. И по едно време Баларам, неговият брат, изтичал при майка Ешода, неговата майка, и му казва, и той казва: мамо, Кришна яде пръст. И майка Ешода си изумила. Кришна, как можеш да ядеш пръст? Толкова хубави са ти, ще ти Господа, такива невероятни ястия, защо трябва да ядеш пръст, защо трябва да ядеш земя? Яда тук веднага. Това са различни, нали, взаимоотношения, които имат предените на Бога с него. Тя е в такова, може би следващата лекцията, поем или по-следващата, ще бъде за расите, за взаимоотношенията между Бога и неговите предени. И тя е в такава родителска любов към Кришна. И Кришна дошъл и казва: не, това не е вярно, Баларам просто ми се ядоса, защото не му давах да играя с моята топка. И майка аз си отвори устата да погледна. И Кришна веднага отвори уста, като на заболекарски стол, нали знаете как. И майка погледнала вътре и в същия момент се казва, че тази енергия на забавлението на Бога, лила шакти на Бога, тези енергии на Бога, те са също така личности и те перфектно служат в забавлението на Бога също така. И има един такъв стих от Шата Шватара Упанишат. Как се получи с. В този стих се казва, че всички тези енергии на Кришна, те действат по съвършен начин за удовлетворяването на неговите забавления. И Сабавик и Баба Крияча. Сабавик означава, че те даже, още докато Богът си, не си е помислил за дадено забавление, те вече намесват нещата. Те аранжират всичко така, че да се прояви всичко това. И в този момент, когато Кришна си отвори устата, енергията на забавлението на Бога си казва: не, Кришна, майка Ешода не бива да вижда пръста в устата на Кришна. Защото по този начин той ще се изложи, ще си го мисли, че е крадец. И в същия момент тя проявява всички, майка Шода вижда всъщност в устата на Кришна всички планети в цялата вселена, морета, океани, различните видове живи същества, себе си, която стои и гледа в устата на Кришна. Просто всичко това просто тя го вижда и това толкова е право и изумява, че това право си гълта езика, тя просто не може да... Просто няма какво да кажа повече, просто била и пълно същисана. Единственото, което казва, след като се отдръпнала така, и Кришна се затвори устата и казва: Кришна, никога повече не прави така. Имаше много хубава анимация, предполагам си я гледал. Точно за... Малкия Кришна? Да. Отдавна беше. Някъде в YouTube мисля, че няколко пъти съм я гледал. Както каза, нали, когато разкрива вселенската си форма на Арджуна, той го надарява с, така да се каже, с духовни очи, защото с тия материални очи това не може да я възприеме. Yeah. И се описваше Бхагавад Гита, че също тя е била плашеща вселенската форма. И той, нали, го моли там да си възвърне изначалната форма, която му е. Така.
Има много неща, които... Така че вселенската форма, да, имам предвид, че не може така да се, да се види, ако, нали, пак не ни го даде като дар, не се получи дар от Бога. Да, само няма как да се видят тези неща. Дори не излезе в открития космос, нищо няма да забележиш. Не ти ли се подаде, не става. Да. Моля ви да ми извините за ужасното закъснение. Продължихме повече от 19 минути, но аз ви благодаря за вашето участие. Просто много активно беше прекрасно. Бхагавад-гита. Ки джай.